Добре дошли в канала Супер интересно! Ако ви харесва видеото, моля да се абонирате и да натиснете лайк бутона. Благодаря. Представете си древни текстове, смятани за толкова опасни, толкова еретични, че са били преследвани, изгаряни и накрая скрити от света в продължение на почти 2000 години. Какво знание са съдържали те, за да предизвикат такъв страх? Нека да се потопим в тази мистерия. Нашето пътуване започва не в някой древен храм, а сред пясъците на Египет. Раздел 1. Тайните в пустинята. Всичко започва, както често се случва в големите истории, съвсем случайно. Годината е 1945. Един египетски фермер в района на Нахамади се натъква на голям глинен съд, запечатан и заровен в земята. Вътре той открива нещо невероятно. 13 древни книги, подвързани с кожа. Той, разбира се, не имал представа, че току-що е открил изгубената библиотека на гностицизма. За да си дадем сметка за мащаба на това откритие, нека погледнем историята. Между 1 и 3 век гностическите идеи процъфтяват редом с ранното християнство. Но около 4 век всичко се променя. Ученията им са обявени за ерес, а книгите им унищожени. И после настъпва тишина. Почти 1600 години мълчание, докато онзи фермер не преоткрива тези текстове през 1945. Добре, но какво толкова е имало в тези текстове? В какво всъщност са вярвали тези хора, че да бъдат преследвани с такава ярост? Нека да разберем. Раздел 2. Какво е гностицизъм? Всичко се върти около една единствена гръцка дума – гносис. Буквално означава знание. Обаче, тук не говорим за знанието от учебниците, нали? Става дума за нещо много по-дълбоко. Пряко, лично, интуитивно прозрение за божествената истина. За гностиците точно това вътрешно знание, а не сляпата вяра, е ключа към спасението. И тук нещата стават наистина интересни. Гностиците са виждали реалността разделена на две. Представете си го така. От една страна имаме съвършения, чист духовен свят, истинският дом на божественото, а от другата е нашият свят, физическият, който за тях е бил несъвършен, покварен, нещо като затвор, създаден да държи божественото в капан. А в тази нова открита библиотека има истински съкровища. Например, Евангелието от Тома. Това не е история, а сборник с 114 тайни изказвания на Исус. После имаме Евангелието от Мария, в което Мария Магдалена е представена като водещ ученик със специални прозрения. И разбира се, може би най-скандалното Евангелието от Юда, което го представя не като предател, а като най-верният ученик, изпълнил божествена заръка. И точно тук, в тези текстове, стигаме до може би най-радикалната им идея. Забравете всичко, което знаете за сътворението на света. Раздел 3. Космическата драма. На върха на всичко, според гностиците, стои един истински Бог. Но той е толкова съвършен, толкова отвъд нашето разбиране, че е на практика непознаваем. Наричат го монадата или единица. И най-важното, той няма нищо общо с създаването на нашия материален свят. Тогава как се е появил нашия свят? Ами според тях това е било космически инцидент. Всичко започва с София, което означава мъдрост. Тя, божествена еманация, някак си пада от духовния свят. В това си падане тя без да иска създава едно несъвършено, невежо същество – демиургът. И този демиург, понеже е арогантен и не знае за истинския Бог, си мисли, че той е всичко. И така той създава нашата материална вселена – един несъвършен свят. Стигнахме по средата на днешното супер интересно видео. Моля, оставете по един лайк за подкрепа. Благодаря! Добре, една голяма космическа драма. Но какво общо има това с нас, с хората? Ето тук стигаме до най-важната част. Раздел 4. Божествената искра. Според гностиците, във всеки един от нас има нещо специално – божествена искра. Представете си го като парченце от светлината на онзи истински съвършен Бог, което обаче е затворено в капан в нашите материални тела, създадени от демиурга. Един цитат от Евангелието от Тома казва всичко. Царството е вътре във вас и е извън вас. Когато опознаете себе си, тогава ще бъдете познати. Но ако не познаете себе си, вие пребивавате в бедност. Разбирате ли? Пътят не е навън, към външни авторитети, а навътре, към себепознанието.
Така че в крайна сметка целта на живота, според гностиците, е съвсем ясна. Да постигнеш гнозис, да събудиш тази божествена искра вътре в теб и да я освободиш от материалния затвор, за да може тя да се завърне от дома при истинския Бог. И точно тук става ясно защо тези идеи са били толкова взривоопасни за времето си. Нека просто ги сравним директно с това, което знаем от ортодоксалното християнство. Раздел 5. Исус – спасител или водач? Разликите са, огромни. За ортодоксалната църква Бог е всемогъщият създател. Човекът е грешен. Исус е уникалният Син Божий, който ни спасява от греха. Спасението идва чрез вяра. А сега да видим гностиците. Бог създател? Не, това е по-нисшият демиург. Човекът носи божествена искра в себе си. Исус, той е духовен водач, който разкрива скрито знание. А спасението, то идва чрез лично прозрение, чрез гносис. Това са два напълно различни свята. И ако това не е достатъчно, чуйте какво пише в Евангелието от Филип. Който постигне гносис, вече не е християнин, а Христос. Помислете за това. Идеята, че просветлението може да издигне всеки един до божествено състояние, това напълно подкопава основите на църковната власт и иерархия. Добре, всичко това е много интересно от историческа гледна точка. Но има ли някакво значение днес в нашия модерен свят? Раздел 6. Значението днес. Основната идея на гностицизма – да бъдеш в света, но не от света – е всъщност много актуална. Това е призив да не се потапяме изцяло в материалното, а да търсим нещо по-дълбоко. Една вътрешна истина, която е независима от външните обстоятелства. И така, стигаме до финалния въпрос, който тези древни текстове ни задават и днес. Може ли вътрешното познание да бъде пътят към божественото? Изглежда, че според гностиците, отговорът се крие не някъде там, а дълбоко вътре във всеки от нас. Ако ви харесва това видео, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала, супер интересно. Благодаря ви, че сме заедно.